Здравейте, Кози Рози! Да видим какво ви очаква до края на месец октомври 2023 година, като в нея ще откриете повече информация относно важните за вас сфери, а именно какво ви предстои в любовен план. Тук няма значение дали сте обвързани или не. Най-важните събития, които ще се случат в професионален аспект и разбира се, какво ще е вашето финансово състояние до края на този месец. Като прогнозата, разбира се, е подходяща за всички, които сте родени под знака на Козирог, но и тези от вас, които познавате своята натална карта, ходили сте при астролог и знаете, че имате луна, асцендент или пък лични планети в Козирог. Ако все още не сте се абонирали за моя YouTube канал, може да го направите също така, да ме последвате в Facebook страницата Astro и Taro с Ади. Там ще откриете повече прогнози, такива, които са с избор, с варианти. А сега, нека да преминем към вашата прогноза, като в началото ще изтегля карта, която да покаже периода, през който преминавате в момента, какво се случва с вас, изобщо в каква лична енергия сте. Ще разбъркам добре картите. Периода за вас, Козирози. Какво се случва с вас в момента, как Таро ви вижда? Една карта. Една много приятна, сладка, невинна енергия на паш чаши. Периода ви е много хубав. Може би е свързан с поява на някаква изненада. Може би много скоро или в момента получавате хубава, приятна, радостна новина, Козирози. Някои от вас дори могат да научат някаква информация, че ваш близък човек скоро е станал родител или че пък се е влюбил, започнал е нова любовна връзка. А защо не и вие в момента да сте влюбени, да сте в една творческа, креативна енергия? Сякаш в момента сте в един период, в който проявявате повече чувства, тръгвате с една невинна нагласа, с един интерес, проявявате любопитство към нещо, но определено любовта е много важна за вас. Паш чаши. Ами една много хубава любовна комуникация. Дори в момента може да получавате съобщения от вашия любим човек или от ваш приятел. В момента може би много излизате, забавлявате се, радвате се на живота. Изобщо гледате с една много оптимистична настройка. Здравата сте потънали в някакви чувства, емоции, любов, нова такава, може би. При някой дори се сбъдва конкретно желание. Много любов, много наивност и срамежливост също. Така, приятно съм изненадана от вашата карта, изобщо от периода, през който преминавате в момента. А да видим какво всъщност ще е важно за вас до края на този месец, въпреки че се позабавих така малко с месечната прогноза, да видим основната тема за вас, Козирози, какво ще е важно до края на месеца, като основна тема, главен фокус. Ами семейството, средата, работата също така. Някои от вас е възможно да получат някакво предложение. Също така, с вашите близки, роднини, е възможно да уреждате някакви имотни, финансови въпроси, да създадете, да учредите фирма, да получите наследство също така. Тук семейния живот, корените, рода също са много важни за вас. Най-вероятно живеете с вашите роднини, може би сте така един доста пренаселен дом, семейство, възможно е да сте сплотени, някои от вас дори могат да получат предложение за брак, предложение за съвместно съжителство от вашия партньор. Също така,
ако се интересувате от професионалната сфера, възможно е да започнете в много развита, богата компания или да започнете семеен бизнес. Но някои от вас наистина много така се влияят от близките, от роднините. Също така може да намерите семейна ценност, семеен предмет, който да е важен за вас, да изследвате своето родословно дърво, да търсите повече информация за вашите близки или нечие семейство, тук да изиграе много важна роля. Важно ви е да се чувствате обичани, защитени, закриляни. Тук някой дори се интересува от човек, който е много имотен, богат човек, властен човек. Някой, който е с много важна фамилия в обществото, но и обществото също е като основна тема за някой от вас. Да видим каква ще е енергията Козирози до края на месец октомври. Тук с тези астрокарти ще проверим. Интересно, друг кардинален знак, който е Везни. Ами, идва пълнолуние, всъщност, извинете, новолуние в Везни, което ще е затъмнено на 14 октомври, доколкото си спомням, на Петков ден. Везни, ами тук най-вероятно, да, точно покрай новолунието, ще имате интересни събития. Възможно е тук да има подялба на имот, наследство, да си търсите правата. Тук законът по някакъв начин ще изиграе важна роля. Партньорство. Някои от вас може би мерят, претеглят, чудят се, колебаят се какво решение да вземат. Сега везните са така знак, който е свързан с много комуникация, партньорството, нали, другите хора, бизнес, партньорите също са по седми дом, където всъщност и везните са ситуирани там. Нещо, което на кантар може да се случи. Също така енергията е доста колеблива, непостоянна. Везните трудно могат да намерят своето равновесие и хармонична точка. Някои могат наистина да водят дела, да се съдят или да най-накрая да получите решение. Някакъв отговор също така. Други ще стартират фирма заради 10-те пентакли също. Може би човек, с който е със силни везни в картата, може да изиграе важна роля. Но партньорството, личните партньорства, деловите, бизнес партньорства също са много, много важни. Може да отдавате повече енергия на околните, на другите, защото везните са така знак, който всъщност няма его. Нали? Той е първият от останалите знаци. До Дева знаците имат его, но вече от Везни нататък леко-леко егото отстъпва на заден план. Не знам, може да намерите някакво компромисно решение, някакъв вариант, да се съобразите с вашия партньор, с близките и да се намери компромисен вариант. Нали, тук ума също е много-много важен, силен, да се намери красотата тук. Също така и ни разкрасителни процедури, защо може да се подложите на някаква интервенция. Също така да подновите своя гардероб, да посетите музей, да посетите нещо, което е свързано с... Да, изложба, точно така. Изложба, кино, да се занимавате с артистична дейност, да посетите театър, да започнете да творите много, да пишете. Много, много неща могат да се кажат по всички тези карти. Но разбира се, тук трябва да се сумира най-важното и най-основното. Любовта, каква ще бъде за вас? Хайде да видим вашия любовен живот, основна тема до края на месец октомври. Кралица мечове. На кого сте се ядосали, че чак искате да го обезглавите?
някакво решение. Тук сте много безкомпромисни везни, особено дамите. Ако сте мъже, най-вероятно тук в живота ви много скоро така партньорка или конкретно някаква жена просто ще ви отреже, може да ви блокира в социални мрежи или просто ще ви сервира някаква неприятна новина и по този начин ще се почувствате направо обезглавени. Търсите повече, как да кажа, лична свобода, независимост, много сте се ядосали на някого и вече наистина няма да му цепите басма на този човек. Това е и ваш сигнификатор. Какво везни? Отново паш чаши, 4 пентакли. Да не би тук някой да се притеснява да разкрие своите чувства. Нали? Да се държи по много инфантилен, по много детски начин. Други, ако сте разведени и имате дете от конкретен човек, той да не плаща издръжка. И това нещо много да ви тормози, много да ви ядосва и да си потърсите правата. Нали? Това е за много-много малък вариант и процент, но има и такъв всъщност, такава опция. Някой, от когото имате дете, да не го издържа, да не получава точно така издръжка, да не го финансира, да не му помага и вие просто да си търсите правата в съда, чрез адвокат. Други са много сурови към човек, който е притиснат от някакви обстоятелства. Дали има финансови проблеми, професионални или с семейството си, но сте много безкомпромисни и просто няма да цепите басма на този човек. Сега, възможно е да получите извинение, възможно е да получите някакво съобщение, да проведете разговор. Но тук определено има някой, който преминава през труден период. Нали, до края на октомври не виждам някаква промяна, по-скоро така, нещата си остават на това ниво. Какво още да очаквате, Козирози? Всъщност това не е вашия сигнификатор, обърках се. Това е сигнификатор на въздушните знаци. Знаете ли защо? Защото говорих повече време за везните като енергия и оттам вече. Но кралица мечове е въздушен знак. Да не би да имате съперница. Какво да очаквате, Козирози? Влюбени, император. Колесница. Тук сякаш се задвижват някакви взаимоотношения напред. Тук мъжът е много силен, много волеви, готов да действа, готов да избере, готов да дойде с вас с някакви дарове. Възможно е вашия партньор да работи на друго населено място в чужбина и да се прибере с подаръци. Иска да ви изненада. Този човек е и с силни стремежи, амбиции към реализация. Това може да бъде и началник, шеф на някаква организация. Възможно е тук да имате любовна авантюра, взаимоотношения с обвързан мъж. Но пък да имате много хубави моменти заедно. Да сте любовници с този човек. Да видим вашия любовен живот до края на октомври. Просто, знаете ли какво, повечето от вас ще се изнервят на човек, който само седи, харесва ви, но нищо не прави. Нали? Няма я смелостта. Просто стои, наблюдава, следи всяка ваша крачка, възхищава ви се, наслаждава се, но до там. Тук виждам жените да са оправните, жените да са активните, възможно е на всяка цена да искате нали, по вашата воля да се случат и в крайна сметка вие всичко да прецакате. Нали? Тук като съвет е малко по-умерено, опитайте се да възпрете малко тези страсти и това желание за активност от ваша страна. Сякаш усещате, че всичко е във ваши ръце. Нали? Че вие може да оправите нещата, но в същото време да ги прецакате и да се разрушат. Може да си изпуснете нервите, да избухнете, да поставите едни ясни граници, но това нещо няма да, с това нещо няма да постигнете нищо. Силата тук говори за прекалено его, за това, че може би доминирате. Тук женската енергия много доминира, мъжката е малко по-мекушава, уклончива, изплашена. Но някой тук много ви харесва, палите страстите му определено,
но в същото време може и да рушите, да разрушите някакви отношения, да си изпуснете нервите, пазете се, козирози. Може имате много стрес в работата, да сте свикнали, нали, всичко да пада върху вас, да си имате работа с труден характер, някой, който така по-инатлив, горделив човек. Да видим какъв е съветът за вас в любовен план, козирози. Ами, хубаво е да показвате, всъщност важно е да обичате другите дълбоко, да ги цените. Много е важно да показвате обич към вашия партньор или към околните, към хората, които вижте как ви закрилят. Много е важно да им показвате вашата обич. Тази карта, между другото, мисля, че никога не е излизала до сега на нито един знак. 10 като число може и да е важно за някой от вас. Ценете любимите си хора. Показвайте им любовта си. Да видим в професионален план. В професионален план. Основна тема до края на октомври. В професионален план, какво сте захванали, че ви държи в окови? Възможно е тук да имате много стрес, много интриги, много задкулисие, да работите повече, да имате допълнителни смени също така. Някои от вас е възможно да работят нещо, което е незаконно. Този дявол изкушава, може би някои сякаш са се вкопчили здраво в работата си или пазят тайна, може би и на работно място имате някакви любовни взаимоотношения с някого. Звезда, дявол, сякаш се надявате много скоро да се откопчите тук от тази токсична енергия, много ви тежи работата. Или твърде много давате време и енергия, сякаш сте уковани за нея. Тази звезда какво е? Като надежда, като лечение, като вяра, духовна дейност. Някои от вас могат да променят тотално възгледите си относно работата, да намерят своята цел, мисия в живота. Също така може да имате важно събитие до края на месеца, да посетите някакъв семинар, група, да организирате среща с голям кръг от хора. Други сякаш ще намерят призвание в някаква духовна дейност или област. Може да се посветите на кауза, да помагате, да сте в някаква благотворителна дейност. Но други сякаш са и затънали много в тук някакви неща. Може да дължите пари или да работите нещо, което наистина е незаконно. Много нощен труд, работохолизъм, свръхконсуматорство, също така желание за повече пари, пари, пари. Но някой от вас наистина вече ще им писне тая енергия и ще се вслушат в зова на ангела тук, в зова на душата си. Професионален план до края на месец октомври. Жрицата. Ами има хора, които наистина се занимават с интелектуална дейност, езотерика. Възможно е тук да имате някакво обучение. Може да ви дадат договор, козирози, или да си направите някаква дълбока равносметка. Други от вас ще работят и нощен труд. Може да сте терапевти, психолози, преподаватели, също така езотерици, може да ви предстои някакво обучение, курс, дипломиране, също така работа с много книги и документи, с цяло бумащина. Някои от вас се колебаят относно своята дейност, чудят се дали е добро време за промяна, за смяна на работата, или просто може да се отдръпнете от дейността или от колегите, може да хванете някого в интриганстване. Отново звездата. Звездата говори тук, че сте благословени, козирози, в професионален план. Възможно е много да се надявате, да имате вяра или да работите дистанционно от вкъщи, да работите в сферата на духовното. Дори може да ви предстои астрологична консултация.
Някои тук ще стават и звезди, може да станете много популярни, да подхранвате някакво знание, да го разпространявате към другите. Нали, нещо, което ви е мечта, ще се реализира по-напред в времето. Но някои от вас наистина могат да си сменят работата, дейността, да тръгнат да осъществяват мисията в живота си. Какво да очаквате в професионален план? Ми страшния съд, това са промени, това са трансформации, които са, как да кажа, дошло им е времето. Нали, страшния съд е, дошло ти е времето за промяна, тръгвай смело. Сега някои тук могат да се занимават с музика, с творчество. Може да, дори да имате концерт важен. Други сякаш променят нагласите си. Изобщо се отваряте към духовното. Отваряте се към това, което ви е предначертано да работите. Може да напуснете работа, да минете през много труден период, но това нещо е за ваше добро. Нали? Ето това е страшния съд. Известява. Нали? Тази вещичка известява, че е дошло времето. Нещо тук важно ще се случи. Да видим финансовата част. С финансите как ще сте. И доста борба виждам в тук като енергия. Може да сте много борбени, да си изкарвате паричките сами, да разчитате сами на себе си във финансов аспект, да водите много битки, но най-накрая да успеете. Други могат да вложат финанси в някакъв спорт, в танци, да преодолете конкуренция също така. Какво още тук във финансов аспект до края на месеца? Ами, сега, тук е възможно нещо да промените в финансовата част. Може да съжалявате за похарчени пари, под влиянието на някакви емоции, да пътувате, да се преместите, да давате пари за някаква екскурзия, също така. 8 чаши, усещам как някак си назад се хвърляте поглед. Просто като се едно, че ако сте си зарязали някакво образование или работа, много съжалявате за това нещо. Финансите, и може някои от вас и да разчитат на партньорство, ще имате успехи, печалби. Ако се занимавате дори с селскостопанска дейност, наистина ще имате берекет и много успешен период, празнуване също така, пари, които ще се дадат за организация на събитие, ритуал, церемония. Вижте, тук имаме гроздета, много есенни плодове, това е беритба, това е жътва тук, така че може да разчитате и на партньорства, на така, доста работа, особено ако имате собствен бизнес, просто ще е процъфтяващ. Също тези от вас, които са в партньорство, може да разчитате на него. Също така може да давате пари за ремонтни дейности, за дома, за придобивки, изобщо за смяна на интериора. И така. Добре, да видим тук и ангелите. Какъв съвет ще ви дадат до края на месец, октомври, козирози? Какъв е съвета ми? Да слушате повече, отколкото да говорите. Укроти мислите си и чуй тихите ни гласове, когато те уверяваме, че ние се грижим за всичко. Замълчи и се вслушвай, без да се тревожиш как точно ще се осъществят твоите желания. С притихнал ум и тяло ще ни чуеш бързо и ясно. Ето за какво те молим. Слушай. Да видим допълнителното значение тук на картата. 91-а. Изтеглихте тази карта, защото ангелите искат да чуете техните послания. Те ви молят да говорите по-малко и да слушате повече. Когато сме притеснени, обикновено започваме да бърборим нервно. Предайте тревогите си на ангелите и вярвайте, че те чуват молитвите ви. Ако ви се струва, че не ви отговарят, вероятно не се вслушвате достатъчно в тях. Затова се оттеглете някъде на тихо място с намерението да чуете своите ангели. Затворете очи, вдишайте дълбоко и слушайте. Избягвай шумни места. Чуваш ангелите си съвсем правилно. Изгаси телевизора и радиото. Слухът ти става все по-чувствителен, защото се обръщаш към ангелите си. Изчисти чакрите на ушите, като визуализираш светлина, която очиства областта над всяка вежда.
Да видим тук и какъв е съветът към вас, Кози Рози. О, колелото на съдбата. Имате страшния съд в подредбата и колелото на съдбата е остави се на промените. Дали, идват съдбоносни събития, променяй, рискувай също така, защото това е Юпитерова карта. Имаш закрила от съдбата, от твоите ангели. Завършваш важен цикъл и период. Действай, променяй, пътувай, движи се. Това е, което излезе като насока и като информация. Надявам се прогнозата да ви е била полезна и ви пожелавам успешен месец.